Здравейте хора и добре дошли в Party Smarty, подкастът, в който няма чак толкова много парти в традиционният смисъл на думата, но има много разговори с мен, Марти, на абсолютно всякакви теми. За тези от вас, които за първи път попадат на моят подкаст, здравейте! Надявам се да ви хареса. За тези от вас, които са запознати вече с подкаста ми и с това, което правя това видео, за да ви съобщя, че си направих отделен YouTube канал за подкаста ми. Това видео няма да бъде качено в нито една подкаст платформа, а само в YouTube и може би Instagram и TikTok. Но не е официален подкаст епизод. Ще се питате, Марти, защо би направил такова нещо, като ти вече си качил всички 20 епизода на подкаста ти в другия ти YouTube канал? Ами ще ви кажа защо. Защото усещам YouTube канала си и подкаста си като две съвсем тотално различни неща. И просто не ми харесва да се смесват по начина, по който ги смесвах досега. Честно казано, не си направих YouTube канал за подкаста ми първоначално, защото ме беше страх, че няма да получи абонати и гледания, но в момента този страх липсва, понеже просто не ме интересува колко гледания и колко последователя ще получа в този канал. Просто искам да е отделно нещо и хората, които обичат да ми слушат подкаста или хората, които трябва да го чуят, ще го намерят и ще го чуят, независимо колко са и независимо, че е в канал, който няма и 10 абоната за момента. Обаче какво ще е Party Smarty подкаст YouTube канал, ако няма абсолютно всички епизоди качени вътре? Затова реших, че от утре, 14 март 2026 година, през ден ще качвам по един от старите ми подкаст епизоди в този профил. Разбира се, може да намерите всички тях в Spotify и Apple Music, обаче ако искате да ги преслушате наново или да ги чуете съвсем от начало в реда, в който съм ги издавал, абонирайте се и след като приключа качването на старите подкаст епизоди, можете да очаквате и нови. Така че ако това е нещо, което би ви било интересно, абонирайте се и очаквайте първи епизод на подкаста ми утре. И нов епизод през един ден. Много ви благодаря, че слушахте това кратко интро и ще се видим скоро.